информативно клипче, а то е именно, че се правя нов канал с името Доктор Слав. За да намерите канала, линк в описанието. Също така в другите канали, не знам дали ще качвам повече. Също така ще си направя след този канал още един, в който ще качвам интрото. В този канал, в геймплей канала, ще снимам на различни игри, като например Clash of Clans, Counter-Strike Global Offensive, Garry's Mod, Minecraft и разбира се игри, които ви искате. Причината, ради която си правя нов канал, е, че в стария канал не съм качвал от доста време. В старите канали по-точно. И сигурно вече никой не ме гледа и искам да започна наново с хубав микрофон и с обработени клипчета и да, а също така след 2 дена ми вършат преинсталиране на компютър вече. Той беше развален, но сега ще бъде преинсталиран. И очаквайте поредички в новия канал. Може да се абонирате. Линк ще има долу в описанието. Това беше от мен. И чао!